Мъжът ми току-що получи заплатата си, така че днес ще планираме заедно нашите 8100 лева. Първо записвам датата на получаване и сумата, след това преминаваме към фиксираните разходи. Плащаме 2400 лева на месец за апартамента, 320 лева за ток, вода, интернет, Netflix и YouTube. Това прави общо 2720 лева. Сега минаваме към променливите разходи. Тук влизат хранителни стоки, излизания, посещения при фризьор, пазаруване, гориво и цигари. Общо възлизат около 2680 лева. Следващата категория са дълговете. Имаме лизинг за колата от 550 лева и малък потребителски кредит от 280 лева. Накрая стигаме до спестяванията. 120 лева за спешни случаи и 500 лева за почивка в Албания. Ако остане нещо, винаги го превеждаме на моята любима майка. Както виждаш, дори и ние успяхме да поемем контрол над финансите си, въпреки че мислехме, че е невъзможно. Ако и ти не искаш да живееш от заплата до заплата, напиши в коментар бюджет и ще ти изпратя линк към шаблон.